Внимание, шофьори! Крайна минах между капките на околовръстното. В София започва да се следи сериозно положението на околовръстното с нови 454 камери. И част от тях няма просто да снимат, а ще разпознават различни нарушения. Тази модернизация започва на Софийския околовръстен път и Северната тангента. Става дума за засичане на рисково поведение, като каране в грешната посока или неправилно минаване на лента. Както и за навлизане в бус лента, преминаване на червено или да си използваш телефона докато караш и други нарушения. Както казахме, проектът обхваща 454 камери, като половината от тях ще се използват за разпознаване на номера и нарушения, а другите ще бъдат тип обзорни камери. Важно уточнение, системата ще има и възможността да отчита и превишена скорост, но само единствено ако е свързана с външен радар. Това означава едно. Контролът по ключовите участъци в София става все по-засилен и много по-труден за заобикаляне. Ти често ли караш по околовръстното и тангентата и кажи честно в коментарите ти какво мислиш за новия контрол благодарение на камерите. И не забравяй да последваш GPS България за още интересни и полезни новини.